ама вашата ходи до Кенев. Има да взимате само шекимате, докато правиме лев. Автомата на сочеников, че не ламате правата цеп. Рапари кухи могат да ме докарат до рев. Опасна територия, неизлечима поле-теория. Си включили? Категория. Изморния оставаш, докато сме уморния се Това може да разбереш, че не си мислиш с сестра. Твърде много рапари по тези места. Може да си легал. Твърде много стакове по тая стена. Пише кори да си бегал. Твърде много рапари по тези места. Пусти може да си легал. Да, така е. Това може да разбереш, че не си мислиш с сестра. Пише кори да си бегал. Здравейте, YouTube. Това е филия хляб. Това е филия хляб. Не виждам какво правя. Много е Това е побъркано. филия хляб. Ние сме на слънчака. Това е чаша с крадена водка, абсолют грейпфрут. Марио! Това беше... Яш го и сега го изяш. Да. Това е труха хляб, която все още е във водката ми. И Не какво? мога да кажеш, че това не е добър контент за YouTube. Да, това е добър контент за YouTube. Бе, ще почна... Аз ще стана истински ютубър. И ще почна да си правя такива тъмнейлове, деца ме така. И хората ще ги гледат и ще си представят, че съм в порно и ще цъкат на тях и ще изкарваме пари. Тя ли правят хората в YouTube? Да, буквално тъмнейловете на 90% от ютуберите са просто... И някакво заглавие, Да, като хората почти представят ме си, убиха. Че си в порно. Да, ако е яка пичка. Внимавай, само да не започнем да се смеем, защото го умеем. Нападаме ефира, за да вирате, защото ни се полага да вземем. Внимавай, Това са татуировки като жартиери, които не се побират около крак. Това е татуировка звездичка. Аз просто включвам, за да ям хляб. Главата не може да смята да бе, разбира се, избистри. Влизам тактата, това е факта, може би ще е плака. Нека да кажем за това тавана, защото правата чака. Леко да не се разплаче. Трябва да бъде готов, такивата микрофон, така че има... Значи може да пушиш цигара докато тренираш, но не мога да пиеш алкохол докато тренираш. Нападаме ефира, за да вира се. Къде Защото ни се спре? полага Къде да вземем. Внимавай, и само да не започне да се смеем, защото го умеем. Буду нападаме ефира, за да вира се. Защото ни се полага да вземем. Аз не нищо, че бе едно. Точно заради него ми се да ми едно. Направе, да видим Няма там това. името е Йоко. Гледаш in the back, момиче in the track. Точно така и ще Не, между другото, това каза какво фак. Но имаш част от твоя дясно. Неочаквано добрата комбинация с вън ще ти направя по домакия дебело, че делче ще побия. Освен е тази стресена от теб една ракия. Прилича нападане, става на рушкане на там на там. Честно да ми кажа, бе, че просто съм пиян. Сред ставам yellow, кажи ми hello, парата на J-Lo. Нема ли такива по вашето село? Имавай, само да не започнем да се Няма смеем, филтри. защото го умеем. Буду нападаме ефира, за да вира се. Защото ни се полага да вземем. Внимавай, и само да не започнем да се смеем, защото го умеем. Буду нападаме ефира, за да вира се. Защото ни се полага да вземем. Разполагам състава бъга да ете за гитар, по кълъма на операта да го пърхат. Ефира на ръбава кюля. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, а. Така че внимавай, само да не започнем да се смеем, защото го умеем. Буду нападаме ефира, за да вира се. Защото ни се полага да вземем. Внимавай, и само да не започнем да се смеем, защото го умеем. Буду нападаме ефира, за да Затвори Симона. вира се. Симона трябва да затвора. Само да не започнем да се смеем, защото го Какво да затворя? Чучуна. нападаме ефира, за да вира се. Защото ни се полага да вземем. Ние с нощи Само да не започнем да се запознахме, т.е. вчера се запознахме с едни словаци, словенци, от които единия беше много сладък твинк и ризата му беше черна и опръскана с червено, все едно е кръв. И подари на Марио супер яки кръгли очила. И не можехме да разбереме точно той дали сваля Симона или Марио, или двамата, или мене.
Може би иска оргия. Ние с Симона искахме, между другото ти това не го знаеш, ама ние по едно време вървяхме пред вас на улицата и двете правихме оргия! Оргия! Така, да. И... Още не е късно, е. Имаме още една вечер. Да. Ако ми казах, че манифестирате оргия, ще да дойдем да манифестирам тройка това. Не че колко е. Еми, можем тази вечер, аз пак... Един ключом, че ще отпадне. Добре. Та... Правихме това. Те взеха литър и половина водка, словенците, словаците. Не знам кое от двете беше. Напихме се на копелета и стигнахме до едни пичове на главната, които просто са да ти продават наркотици, при което всеки един от нас се опита по различен начин да ги измуфти за наркотици или по-евтини наркотици. Тя тренира с бутилката водка. И накрая не знам всъщност те какво са правили, защото аз отидох до кенефа и когато се върнах ми казаха, имаме бомбон. И го редиме този бомбон на 3 и си мислиме, всъщност аз си мисля, няма да ме фана изобщо, защото бях на MDMA съвсем скоро. В този бомбон нямаше MDMA, в този бомбон имаше, по моя теория, някаква комбинация от MDA и PCP. Какво? Да, всичко друго имаше. О, да. Не, 100% някакъв мега ултрастимон, защото аз играем в зъбите мега много. И ни става супер зле, и дисоциираме, и... На мене ми беше супер зле. И на тебе ти беше зле, ма беше спокойно това, че ти... Това не беше бомбон. Като бомбон. Това не беше бомбон. Като бомбон, който може да се купиш в България. Смисъл е място. Взимал съм повечето бомбони, които съм взимал са били такива, така че... Мен MDMA никога не ме фаща по този начин. Много по-адекватно. Не говоря за бомбоните в България. Мене не ме е фащало по този начин. Имах неоново-оранжев супол. Все още имам неоново-оранжев супол по крака. Беше много яко. Никога не ми се е случвало да се чувствам толкова неподготвена за наркотик. Не смятам да го правя пак. Нищо, че тази вечер най-вероятно ще ми се случи. Да, всъщност по една случайност на съдбата в последната ни вечер тук се оказа, че най-вероятно ще сме на същия бомбон в същото място. Но този път ще съм подготвена и няма да заспа 10 минути след като се... Аз не знам реално дали бяха 10 минути или 2 часа след като се разпа. Имах чувство, че са 10 минути. Има? Особено направим. Ти днеска стигна от тук до разстояние, което е подобно на това за 10. Аз вървя като булдозер. И аз вървя като булдозер, затова мисля, че... Ама бяхме тримата тогава. Да, така и не ни беше добре. Да, changes. Вижте къса на Симона, Ама не беше добре, Да ме щеш да ми е добре, ако не бях паникьосана. Аз не бях. Така че ми е било добре по своята. Аз говоря за себе си. Къде ми е водка? Казах беше ми зле. Казах беше ми зле, смисъл, че бях на факта. Ще ти си на тебе с лимонче. Добре, чакам. Аз искам обаче това чеше. С риска на всички, които ми дават. С какво? Какво? Какво значи това? Това ще ме вкусяме на сода в него. Не знам, има само вода, лимон и водка. Ма водката е грейпфрут и ти не обичаш цитруси. Да, това ми се държа на вкусна сода. Чао, YouTube!